Когато ти направиш нещо с истинска любов, с желание, с страст и вярваш в него, тогава точно намериш своята публика и тогава публиката ще бъде точно за това нещо, а не да направиш да, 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 да лягаш на публиката До, по този това, начин, в, в който а, всички. Okay. Да, я да направим една пиеска сега, която ще се гледа от а, повече yeah. хора. И как да я направим така, че. А, нали, тия мурафети. А, в този смисъл изкуството имаше предвид, че не се прави за публиката, е а в крайна сметка публиката е тази, която е, е крайният бенефициент на това, което правим и е, ние го правим за него. лекари, на които ти искала да благодаря за неща. Има а, лекари. Първо започвам с Чичо ми, доктор а, Георги Теникиджиев, който за съжаление почина, уролог, страхотен лекар. И цялото ми семейство, дядо ми, стринка ми, братовчетка ми, те всички са лекари. Другият лекар, който много обичам, това е доктор Мазнейков, който има клиника Света София, който е човек, на който мога да разчитам за абсолютно всичко. Един от малкото хора, които, когато му се обадя и му кажа, «Мой приятел има нужда от сърдечна операция, от нещо», той казва, «Да, отиди там, не винаги в неговата клиника е най-добрият». Професор на света, нали? това е изключително честен, много а, точен и с страхотно неслучайност, с такова голямо сърце и големи успехи в а, бизнеса. Какво с... знаеш за лекарската професия от своите роднини, от своето семейство? Аз съм в голям шок от тая професия, защото както разбра всичките ми роднини, с изключение на майка ми, баща ми, всички други са лекари и съм израснала в... А, Uh, лекарски кабинети долу имаше винаги, дядо ми е бил uh, така, един от първите uh, лекари, който много уважавам във Варна. Uh, това е много благородна професия, много отдаваща се професия, много страшна за мен е професия. Аз умирам от страх, от кръв, от, uh, имам спомен от кабинета на Стринка ми, която е uh, очен лекар, която с hey, такава голяма инжекция, изобщо не е била толкова голяма, но аз влязах да изнеса занеса нещо в този момент и тя явно е промивала око, защото от такова нещо няма какво друго да е, но мен до ден днешен ми е стринка ми, Виолета Мачева с една огромна инжекция върху окото и от тогава просто а, знам, че това е много страшно нещо а, и за да бъдеш истински лекар трябва да си много отдаден. Друго нещо е, че всяка една наша грешка, твоя, моя, а, в студиото нямаш, няма да свърши предаването, няма да спре света, но лекарската грешка е фатална и Моя приятелка е а, гинеколог и в Англия тя е, ежедневно, не е само гинеколог, тя се занимава с операции в а, отробата на майката. Разбираш ли такива тежки аномалии? Представи си колко живота е спасила на бебенца, неродени и на техните майки, е, така че това е и аз тя когато кажа, аз съм на работа, нали така ми изглежда, тя е на работа, просто тя е на работа, а тя спасява човешки животи всеки ден, доктор. Гери, като човек от семейство на лекари, ти какво, какви усилия полагаш, за да запазваш здравето си? Много, аз съм хипохондрик леко, но почти не хода на прегледи, това не, нещо Поръкът леко, притъл, шизо... леко <laughs> шизофренично <laughs> в мен има, защото обикновено хи, хи, хипохондриците ходят непрекъсно, те са просто растейни. <laughs> при едно оператор Георги Марков, при най-малкото нещо, то отива или си, нали... Аз съм човек, който. А. Трябва много вече да съм зле, нещо не знае да се случи, за да отида. А, така че да, опитвам се а, да се грижа от гледна точка за, за себе си, по-скоро с. доколкото мисля, здравословния начин на живот, който а, не ми е мания, но аз не пуша, не пия, дори и кафета, не пия алкохол. И а, като дете съм тренирала тенис, художествена гимнастика, карамски, така че тези неща а, до голяма степен държат тонуса в един човек. И работиш човек. като... А, това не е най-доброто, което да правя бол. аз, мога да кажа честно, <laughs> да. че а, даже много хора около мене се чудят аз как издържам, имам инсомния, имам много голям стрес около мене и ми се събират около 4-5 часа на ден да... да, да Uh, понеже имам няколко асистента, uh, три момичета, които работят в различни сфери в това, което правим в фундацията. Двете са Стефани uh, Estef uh, и uh, Мартина и Мена. И те в един момент имам монтажисти, имам така. Когато се чуят заедно, един не казва, аз бях до 5 часа с 10, другия века, аз бях до 3, uh, другия до 7. Uh. Ами че тя кога спи? Така като го изчислят, виждат се, че в общи линии моето спане. А други века, аз получих в 6.30 сутринта е СМС. Аз за <сък> че... да и питам, защото имах същите чудения. В крайна сметка, един да, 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 да отговар... отговаряхме интервюто, а, аз наистина се чудих ти кога изобщо успяваш. И си помислих, че ако ти пиша сутринта, ти може би още ще спиш, ти ми отговори веднага, което <сък> при положение, че сме се чули толкова късно, да. беше наистина впечатляващо.